Здравейте, момичета, искам само да ви благодаря, нали, че сте тук и че помагате, нали, защото без вашата помощ няма как да стане работата, така че благодаря ви наистина. И ще се видим после, нали. Какво по-хубаво това, нали, да осъществяваш мечтите. И пак казвам, за мен най-голямото удовлетворение, когато мога да направя някой щастлив, а пък днеска видях тук стотици щастливи лица, така че това е най-голямата награда за мен. Благодаря ви отново и заповядайте наистина. Михаил Жилев каза, че събота и неделя до храма ще бъде отворен също всеки ден, така че отец Кирил ще бъде тук. Търсете го, изповядвайте с него, търсете разговора с него. И преди малко, понеже говорих с един от продуцентите на филма, който се заснема в момента относно църквата и инициативите около него, това, което аз казах е, че църквата, това е една от най-старите институции в света. И това, което особено днес в забързания свят и в този материален свят, според мен всеки трябва да отделя поне един път в месеца да се спре, да дойде тук за час или за два, да се замисли кои са истинските ценности на човека. Според мен това са семейството, приятелите, да си помагаме, да бъдем дънни, да бъдем по-добри, а не кой каква кола кара, или на какъв ресторант е отишъл, или на каква ваканция и така нататък. Това може да го правите през другото време. Но в този забързан свят спрете се за момент и това, дали тук, дали в Света София, помислете. Кои сме ние, къде сме и как можем да бъдем по-добри. Благодаря ви.